Рисунката е най-искреното послание на един автор. Непосредствена, непредубедена, импулсивна, откровенна, необмислена, а мислища. Идея за бъдеща творба или само дъх от живота, тя прави най-точната диагноза на своя създател. Рисунките на Иван Тодоров са сънища. Нереални, магически, ексклюзивни, космически, заредени с много енергия и светлина, те са като спомени от бъдещето. Скулпторите са техния контрапункт, осмислени, обработени, тежки поземно и майсторски. Изложбата е пред нас. Всеки, според мен, може да намери тук своята реалност или своя сън. Давам думата на Димитър Рашков да изкаже и по скулптурно впечатлението си. Не. Огромни величини, нямам друга да не знаеш. Давай ти пък аз ще не вършва. Не се стане, не се. Дяволото все още не е напуснало царството на Морфей. А можеш ли да го изпееш? Първо кафе. Капка от него се разлива по белия лист и приема очертанията на въпросите на знак. Въпрос и въпроси. Очакване на отговор. Ръката ги изписва червено и синьо. Къде съм и на къде отивам? Живее ли? Космос ли съм и угадал? Искам да ми бъде леко. Не се получава. Изписвам лабиринти, спирали, квадрати, квадрата, огромни окръжности, малка окръжност. Трябва да ми е трудно. Виждам триизмерно. Не мога да лъжа. Въпросите и отговорите водят ръката. Листът е запълнен, нали нямат край плюс и минус. Продължава да търся пространството на ограничение. Ако не открия нова звезда, създава. Без сигнал. Не видим повод, побига края на листа. Не виждам, но усещам. Бог е седнал до мен. Защо? За да обърка мислите. Замина си. Каза да нарисувам кон. Кон. Петия му крак е готов да галопира или има намерение. А може би това е сянка. Има ли сянка, има и светлина. Сянката е прозрачна, художникът е прозрачен. Художник и сянка. Силната светлина прави силни, ясни и плътни сенки. Талантът създава силни, ясни въздействащи борби. Денят е към своя край. Слънцето от покривите. Да поздравим Иван за неговата прекрасна ден. След това стало няма какво да кажем. Само Митко го помолих вчера, като вика, гледам и ще спише нещо. Вика, моля се, ще напише, че съм много неграмотен, тъп, некадърен, мързелив. Вика, защото вика, това имам шанс да го оборя един ден, нали? Да стана точно, ма ако пише, че съм много добър, аз съм свършен от всякъде. И той направи второ. Ама аз сега ще почерпах като отношение на мъжа.